Панагюрище, 8 декември 1949. Открито е Панагюрското златно съкровище. 9 златни съра с общо тегло от над 6 кг. Панагюрище, 2021 година. Открито е баскетболното бронзово съкровище. Една купа с безмерно тегло. Осем експедиции от смели търсачи на баскетболни емоции се впуснаха в битката за купата за 70-ти път в историята. Мнозина смятаха самоковския екипаж на Радмил Хаджи Сотиров за най-подготвен за тежките условия в Средна гора. Началото обаче далеч не беше леко. Храбрата студентска група, водена от Йордан Янков, постави рилски спортист под огромно напрежение, но класирането за полуфинал стана флаг благодарение на... Павлин Иванов с страхотната си игра през второто полувреме и своята четвърта тройка. От запад обаче Панагюрската купа бе штурмуване от опитен отряд, воден от смел предводител. Левски Лукойл на Константин Папазов мина на парад през Спартак Плевен. Две точки от просника Стотица. Дали пък Косо Тошков няма да реши да стреля сам? Не, напротив, комбинира с Михайлов! 14 от 23 опита. Отбори много по-висок калибър от Спартак Плевен няма да имат отговор на тази стрелба. В съботния ден отборите усещаха, че се приближават до съкровището. Само един съперник ги делеше от последната битка. За рилски спортист обаче предстоеше среща с шампиона Балкан. Мнозина определяха този сблъсък като финал преди финала, но момчетата от Самоков изпепелиха своя опонент за най-голямата победа в рамките на турнира. 3 минути до края на агонията на Балкан днес. Маринов. Аз не съм гледал матч, в който един отбор да не вкара тройка на професионално ниво. 26 пропуска за Балкан. Синият триумфален марш продължаваше. Втора поредна победа с вкарани 100 точки. Левски нямаше зал в турнира вече 3 години, а момчетата на Папазов си осигуриха четвърти пореден финал за купата, след като отрязаха крилете на изненадата Ямбол. Резултан за Герасим Маникор. Правен райте за позиция срещу Рин Иванов. Тия там да помага Андрей Иванов. Но всичко това оставя Чедар Костов сам на 0 градуса и отбеляза много чисто тази стрела. Костов за 99 на 71. Така, 3 години и 2 купи по-късно Левски получаваше възможност за реванш за загубата на финала в Велико Търново през 2018. Две страхотни армии се изправяха една срещу друга в арена Асарел. Всички погледи бяха насочени към битката на Николас Карвачо и Кейт Бенсън. 70-тият финал за купата на България по баскетбол не разочарова. Първата спорна топка, спечелена от центъра на Лейско Лукол. Венцислав Петков подхваща нападението на сините. Алекс Симеонов ще играе сам до края и бележи първи точки в матча. Рилски спортист побежда благодарение на индивидуалната работа в нападение и бързата атака, проведена изцяло от Алекс Симеонов. Христо Захарев бележи тройка, за да даде първите точки и за Левски. Тук няма да има никакви проблеми да завие в кожа, след като Чавдар Костов не успя да пресече подаването към него, а Кейт Бесън бе много далеч. 6 на 3 за рилски спортист. За сега Левски си остава само с онази тройка на Захарев от първото нападение, което имаха сините, и вече повече от 3 минути те нямат отбелязана нито една точка. 6 точки аванс за рилски спортист, 4 минути преди края на първите 10 минути. Павлин Иванов пробива, отклонява към Алекс Симеонов, той стреля за 3 и бележи. Това е 14 на 5 таймаут за прекъсване за Константин Папазов. Левски има нужда от това да поубие малко ритъма на рилски спортист. Търпение, търпение, не припързвайте.
Имаме достатъчно време да правим глупости в нападение. Данил Тасов получава именно от Петков. Тръгва на пробив и ето, че едно търпеливо и добре изиграно нападение, както казаха треньорите на сините, донесе в крайна сметка две точки в тяхна полза. Павлин Иванов се възползва от заслон на върха. Павлин Иванов показва търпение. За първи път в добоя двуцифрена разлика. Тя може да бъде увеличена с ход на работа на Бренда Браун. 4-1. Алю подаване за Павлин Иванов, който с красива, атрактивна забивка с една ръка прави разликата. 12 точки, 40 секунди преди края на първата четвърт. Венци Петков успя да мина през цялото игрище и да завърши брилянтно с лявата ръка. Мъжки характер на боец. Венци Петков знае, че тук можеше само с усилия до последно да направи тази атака към коша. Цигарев пробива от ляво по крайната линия и вади топката на крилото, където Венци Петков стреля за 3 и бележи. Започнаха да влизат и някои от стрелбите на Левски от дистанция след старт 1-6 от тройката през първата четвърт. Христо Захарев, той има все още 9 секунди, за да обмисли как да продължи нападението. Брезотен през ръка. Бележи! Втора поредна тройка за Левски и Лукойл. 27-20. И ето, че първият момент, в който Радмил Ходжи Сотиров не прибягва до прекъсване. Ще има такива серии, в които направим грешки, затова трябва да останем стабилни и силни. Трябват ни усилия в защита, борба в защита и след това много бързи атаки. Искам лесни кошове. Какво не разбирал, че имаше тук защита на Левски. Нико Карвачо завива мощно топката в коша на сините и пак имаме двуцифрена разлика. Стил Донил Тасич ще веднага добре на пас към Кит Бейсън, който няма проблеми там да завие. Кървач срещу Бейсън, на Бейсън го връща обаче с толкова в чедър. Брендън Браун срещу Брезотън. Продължават двамата американци да играят един срещу друг. Брезотън падна с надеждата да чуе сигнал за фаул нападение. Такъв обаче не бе отседен. А подаването на крилото за Тихомир Желев донесе нови 3 точки за Рилски спортист. 43-28. Кейт Бенсън ще бъде търсен. Той обаче срещу двама вади топката много далеч за Брезотън, който вкарва с сиренията. Отново отличен финал за Левски Лукойл. С кош последната секунда на първата четвърт и с кош последната секунда на полувремето за Левски Лукойл. Съгул кросовър се освобождава за страна време на Амаран с красиво отиграване. Стил до Тасич, той отново е само на 45 градуса и бележи втората си тройка в тази трета четвърт. Право ще трябва да мисли за ново нападение. Този път от дистанция и безкомпромисно. Бурна радост от Брендън Браун след тази тройка, която вкара. Брендън Браун, който е вкарал последните 7 точки на Ливспортист, дава на Павлин Иванов, който е вкарал 9-та си точка през второто полувреме и прави разликата вече 19, отново най-голяма. Съвсем логично, когато Типа Пазов тук взима тайм-аут малко при средата на третата четвърт. Бързите има достатъчно време, има 15 минути, това казва Типа Пазов на своите тезатели. Да не бързат при стрелбиците, тъй като това дава възможност на спортиста да провежда и бързи атаки. Йордан Минчев тук ще атакува през Алекс Симеонов. Трудна стрелба, вертикален, чист стоеш на Алекс Симеонов, поне така ми се стори. И ето, че бързата атака на Рилски спортист завършва по най-полезния начин за Левски, а именно с кош на Златин Георгиев и нарушение, което ще го прати и на наказателната линия.
Карамачо сега получи пас от Желев и разликата вече, уважаеми зрители, е цели 28 точки. Ето още една брилянтна работа на отборът от Самоков, завършена от Никола Скървачо, но трябва да поздравим всички участвали в тази комбинация. Изглежда, че рилски спортист ще се забавлява до края на игровото време на този матч. Венцислав Петков не успя на бързата атака да вкара лесни две точки и да прави го Данило Тасич при добавката. Под 3 минути вече до края на двобоя. А ето виждаме една младежка комбинация тук. Завършила скоч за рилски спортист. Рилски спортист, уважаеми зрители, е носител на Купата на България за 2021 година. Категорично представена от страна самоковци. Доминация от тях, общо взето от началото на двобоя, доминация, която в един момент доведе разликата до цели 28 точки, 87 на 69, крайна сметка е резултата. Рилски спортист триумфира с трофея в арена Асарел в Панагюрище. Абсолютно заслужена и категорична победа на самоковци срещу втория в класирането на националната баскетболна лига Левски и Лукол. На медалистите. Номер първи Диан Карамфилов, Трейк Портер, Алекс Синьонов, Брендан Браун, Георгия Дирков, Глатин Георгиев, Тихомир Желев, Павлин Иванов, Мирослав Басов, Христо Бъчков и вече го знаете MVP Николас Карвачо. Старши треньор на тима Людмил Хаджи Сотиров. Купата, носител на купата, отборът на рилски спортист, капитана Златин Георгиев.